което било... Какво беше, бе? На нашите зрители, аз дали съм капризна? Не! Двата не е съгласна с мен. Мили мои, в момента се намираме на летището в Единбург и познайте къде отиваме. Брюксел. Защо? Познайте защо. Отиваме за нов паркинг, отиваме за нов фан, отиваме за рейв, отиваме за почивка, отиваме за всичко хубаво, което искаме да ни се случи. Затова само positive vibes, готини неща, готин мейкъп, готини дрехи и нека забавлението да започне. Колеги, колежки, дойдох при нашата флипко. Сега имаме да пътуваме с някакъв влак. Колко време? 40 минути. Кенсъл мила направо. Виждаме се после. Аре! Значи, ние пристигнахме, а вечерта нейната приятелка, която е румънка, ще ни сготви нещо, което било... Какво беше, бе? Азиатско, да, и ще гледаме Ергена. Айде, сега на здраве. Емило, наливай! Догоре! Моля, аз си пияница. Никога. Е първия ден и сега Гери ще ни каже какво ще правим през деня. Сега Гери ще ни каже какво правим, понеже пак закъсняваме. Значи отиваме на университет сега, имаме часове цял ден, трябва да продаваме мърч и ще видим какво ще стане. Вече сме закъснели с 15 минути, което означава, че сме закъснели с половин час. Значи, ние приключихме с деня за днеска. Беше доста забавно. И сега отиваме да купим разни работи. И после ще има пиене, ядене и много фан. Нещо да добавиш? Не. Кенсъл. В момента се намираме очевидно на главния площад в града, в който Гери се намира, който е близо до Брюксел, и искам да ви кажа, че е уникално красиво. Аз по-красиво нещо от това не съм виждала. Наистина. A few minutes later. Обясни на нашите хора. Айде сега обясни на нашите хора къде ще е мило. Отиваме на бар. Браво! Така, и какво ще правим? Ще пием! Здравейте, приятели! Вече сме на следващия ден и днеска сутринта за малко бях сама, но това ми дава възможността да отида и ми направи изненада на моята приятелка Гери, защото тя просто абсолютно никъде нищо не ми дава да плащам, да правя, всичко прави за мене, и не съм решила, когато се върне тя от работа, да я направя обяд, така че stay tuned! Много добре сготвила. Как се чувстваш? И аз те обичам, мило. Ние потеглихме след изненадата, оправихме се и къде отиваме? Отиваме в центъра. И какво Да ще правим? разглеждаме. Ще я преведа през една много готина река, целият център и ще видим какво ще стане. Топа! Ай! Тази прекрасна сграда. Това е старата община. И до нея е новата община. Това ли беше? Да.
отиваме да катерим? 538 стълби, драги зрители. Нагоре е така. Измори тя. 3 часа по-късно. Значи, колеги и колежки, на върха сме. Където винаги сме били, никога не сме слизали. Да. 3:28 a.m. На нашите зрители, аз дали съм капризна? Много. Мрънката не аз взимате. Значи постоянно е мрънка за всичко. Казвам, искам магазин за фиби. Отиваме в магазин за фиби, искам сладолет. След това къде дай да се снимаме тук. А всичко затваря, времето пътя. Ма кажа, че това не е вярно. Машкия. Аз никога. Значи, здрави зрители, до вечер сме на рейс. И с Гери минахме да си вземем камъни, защото без камъни няма как. И минахме да си вземем телевизора, може да си направим кукурикцата, ако те се казваш. Защото трябва на рейва да сме избухфейшн. Ай, thank you very much. Айде мило в действие. Сега ще ми правят коктейл, който ще е много готин, I guess. A few inches later. С колежката сега отиваме на рейв парти. Така, в Брюсълс. И тук си взехме двама колега отпреде, които се ни джойнат. Айде, паприка! Tomorrow. На нашите зрители за вчера, как се чувстваме в момента и всичко. Много добре гледаме Never Have I Ever. И нямаме глас. И да. И днеска не сме правили много голямо активити, но всичко е наред. Днес е chill day. Да, точно така. Кажи на нашите хора къде ще ходим днес. Значи сега ще чакаме влака и отиваме в Брюксел, защото трябва да ядем waffles, което е едно от най-важните неща за Белгия И за този влог. и за този влак. Да, и ще гледаме... Пригответе се, няма да... Да, пригответе се за много простоти, селения и просто не се отчавайте, да се наслаждавайте. Фан. Значи, провъзгласявам се за каплицата на рейвовете. Съдбата не е съгласна с мен. Не знам, избери си. Сега тук, за да посетим Ван Гог, музейче с картини и може да се насладим на смърфовете, които са от Белгия. Както викаш, без история, просто някой си го е измислил. Да. Добре, супер, това е. Здравейте, мистър. Искаме да ви духаме. Не става. Пак ни отдебаха. Нашата дружка тук реши, че ще ме изненада с любимото ми нещо за обяд. И ви кажа, ще донесе една порция картофи. Порцията картофи. То това е за 3 дни, ма!
Яш. Айде, Мило, последни часове. Да, отиваме да ядем Burger King, след това отиваме към летището, така че stay tuned. Не, Мило, давай, айде де! Добре, чакай, наново. Хайде, Мило. Така, сега отиваме към Burger King да хапнем, после отиваме към гарата, за да стигнем до Брюксел, хващаме си автобуса и към летището. Дойде време за прибирането. Сега се прибираме към Единбург. И това беше от нас. Бай!